Движим се по улица Гео Милев, така наречената улица на изтрезвителното, и посока Мол Варна. Обърнете внимание, че улицата е много тясна, има препятствия, примерно тези казани, и трябва да навлезете леко в насрещното движение. Този завой също е много особен, трябва да намалите скоростта максимално, даже може би да се наложи да спрете, ако срещу вас идва автомобил, защото не може да се размините. И на кръстовището с улица Христо Смирненски ще завиваме наляво. Обърнете внимание след малко на самото кръстовище. От среща, когато започнем да навлизаме в кръстовището, от среща тези, които излизат от Кауфланд, имат две ленти. Дясната лента е за завиване надясно, лявата лента е за завиване наляво по улица Христо Смирненски и направо да се включат по улица Гео Милев. Така че, ако видите един автомобил, че завива наляво, не тръгвайте веднага да завивате и ви, защото следващия автомобил може да продължи направо и да се окаже, че му отнемате предимството и да имате намеса на изпитващия. Ето сега започваме да потегляме. Забележете, от лявата страна има пешеходци. Трябва да спрете някъде ето тук и да прецените да срещнете автомобили. Ето тук трябва да спрете някъде. Пешеходците да обърнете внимание. Ако има пешеходци, пред пешеходната пътека спират. Движим се по булевард Христо Смирненски, посока кръстовището на затвора, т.е. кръстовището с булевард Сливница. Лентата, в която се движим в момента, след като стигнем на кръстовището, ще си окажем, че сме в лентата за завиване надясно. Така че тук трябва да се престроите задължително в лявата лента. Липсват знаци, липсва и маркировка. Маркировката се вижда в края т.е. преди кръстовището, но когато има колона от автомобили, които да изчакват на сигнала, маркировката не се вижда. Забележите маркировката. И така попадате в лентата за завиване надясно, където задължително получавате наказателни 3 точки, че не следвате правата посока.